Но днес ще поговорим за едни други качества, които малко хора използват или проявяват. Интуиция, въображение и автентичност. С кое да започнем? Първо, те и трите са важни, няма да ги степенуваме, но да започнем с интуицията. Това е нашият най-добър приятел, съветник, помощник в живота. Но често го пренебрегваме, игнорираме и след това страдаме. Пример за интуиция, всъщност, когато чувствате вътре в себе си, че нещо не е както трябва, но въпреки това игнорирате, пренебрегнете това чувство, сгрешите и след това се приберете вкъщи и си казвате: що не го послушах този вътрешен глас? Да, интуицията е онзи вътрешен глас, който ни така подтиква или всъщност иска да ни предпази от дадена ситуация, хора или просто. Толкова сме се отчуждили от нея, че тя е там и когато работи за нас, ние предпочитаме да я пренебрегнем само и само за да угодим на останалите около нас. То всъщност най-големият страх при човека не е липсата на любов, на здраве, на щастие или пък страх от смърт, болести или от провал. Не. Всъщност най-големият страх при хората е чуждото мнение. Какво ще кажат хората за нас? Лесен пример. Звъни ви някой и ви казва: така и така, братле, ето тук има един купон, заповядай. И ти сега усещаш, че не искаш да отидеш с стомаха си. Да, интуицията се съхранява в стомаха ни, когато чувстваме онзи дискомфорт. Всъщност това е интуицията ни, когато ни говори. И звъни ни този наш приятел и ни казва: братле, заповядай тук на един купон, събрали сме се. Ти усещаш това чувство, това спиращо чувство. Обаче не отказваме, за да не бъдем етикирани като антисоциални или да бъдем обсъждани. Този човек, той не идва при нас, не контактува с нас или с какво, и заради това да не бъдем обсъждани, критикувани, се съгласяваме. Въпреки че интуицията ни казва: не бе, стой си тук, бе, стой си. Ма ти отиваш. Отиваш и какво се случва? Какво да кажем? Парите ти изчезват, примерно, или телефона си губиш, или се напиваш и се случва някакъв инцидент. Нещо си, няма значение. Дай Боже, живи и здрави, се прибираме вкъщи и после размишляваме: аз тук и те имах един вътрешен глас вътре в мене, който ми казваше: не отивай, щото, нали, да угодя на другите. Интуицията е най-добрият ни приятел. Не майка ти, баща ти, сестра ти, брат ти, най-добри приятели, близки познати, колкото и да са близки за нас, колкото и да мислят хубаво за нас, винаги първо трябва да се допитваме до нашия вътрешен глас. Какво всъщност нашето по-голямо аз, или интуицията, иска да ни каже. Тя често ни предпазва, тя често всъщност ни подтиква да направим нещо. Когато е гаделичкощо усещането, когато е приятно, го усещаш в стомаха си, не се съмнявай, действай. Защото в този момент интуицията ти казва, че сега е най-правилният момент да подходиш към дадена ситуация или да кажеш нещо, или да направиш нещо. Действай, не се съмнявай. И обратното, когато чувстваме този дискомфорт, неприятно чувство в стомаха, не го прави, не го казвай, не отивай там. Какво се случва, когато интуицията, всъщност, тя не че не работи. Тя работи винаги за нас, но какво се случва, когато спре да работи? Ще сложа в кавички спре да работи. Нека да го обясним последния начин. Аз и ти сме приятели. Много добри приятели, дългогодишни приятели, знаем се от деца примерно, контактуваме, виждаме се всеки ден или през ден, няма значение. Да кажем, ти решаваш да спреш да отговаряш на съобщенията ми, спираме контакт, връзка, комуникация, всичко. Аз, естествено, като най-добър твой приятел, ще започна да те търся, да питам за теб, какво се е случило, къде си. Ти си потънал в дън земя, няма те. След 10 години, примерно, да не 10, 5 години, няма значение, след дълъг период от време, ти ми звъниш или търсиш обратно комуникацията с мене. И аз, следователно като най-добър приятел, ще се поинтересувам какво е станало с тебе, къде беше толкова време. Естествено, добрите приятели винаги проявяват това уважение. Аз няма да те съдя. Напротив, ще бъда загрижен и ще питам какво стана. Ти си решил просто да заминеш на някъде и това е. Сега да не влизаме в някакви много големи подробности. Как всъщност да се я върнем, като се извиним един на друг? Да,
Това е всъщност. Историята е следната. Интуицията е като наш най-добър приятел и ние спрем да комуникираме с нея. Тя не изчезва от нас. Тя е вътре в нас. Тя няма да се отдалечи. Тя няма да спре да работи за нас. Но когато ние зачитаме, ние не разбираме всъщност, че тя е там. Трябва реално да се извиним на себе си, на вътрешното си аз. Да проявим това извинение и всъщност и благодарност, че е там, но не сме я зачитали. И следващия път, когато се случи нещо, някаква реакция в стомаха ни, както казах, тя се съхранява там, не просто да я игнорираме, а да я признаем, да я послушаме. Интуицията винаги работи за вас, за ваша полза. Тя никога не е срещу вас. Този вътрешен глас: извинявай, че бях невеж, груб, не те зачитах, не те приемах, не те одобрявах. Извинявай, мое аз. И ти благодаря, че все пак си тук и ми помагаш. Това е достатъчно. Дали ще го изречете на глас или на ум, важното е наистина да почувствате извинението. Следващото качество, което хората малко зачитат или използват, е въображението. Е много голям инструмент в материализацията на нашите мечти. Колкото по-ясна картина имаме в съзнанието си и тук вътре, по-ясна е, толкова по-силна е. Колкото повече си представяме и колкото по-често използваме въображението си, толкова повече ускоряваме процеса дадено нещо да се материализира. Въображението е много, много важен инструмент. Също като интуицията. Значи, представиш си, ето следната сцена. Имаш бизнес среща и си представяш как тя реално искаш да мине. Представяш си я силно, в детайли. Случва се в еди си кой ден, нося еди си какви дрехи. Влизаме в тия детайли, въобразяваме си ги, чувстваме ги, представяме си ги. Интуицията се обажда и ни казва: днес е много хубав ден да свършиш тази работа или да сключиш тази сделка. Използвай това време. Но ако я пренебрегнеш, резултатите със сигурност няма да са в твоя полза или в наша полза. И сделката може би няма да се осъществи така, както сме си я представили, защото не сме послушали интуицията си. Та въображението е много важно. Използвайте го ежедневно. Сутрин, вечер, през деня, когато и да било. Използвайте го за вашите цели, представяйте си, имайте ясна представа вътре в ума си какво всъщност или как всъщност искате да се реализират нещата. Колкото по-ясна е картината в ума ви и колкото повече я задържате в ума си и колкото повече я изпитвате, вуала, случва се, материализира се. Просто е въпрос на време. От вас се изисква само да си го представите в ума. Следващото качество, за което може би ще ми отнеме повече време да го обясня, и даже направо цяло видео ще си трябва за това, е автентичността. Качеството да бъдем себе си, да изразяваме себе си. Това е много силно качество, защото в момента, в който всъщност започнем да проявяваме себе си, нашата истинска природа, хората се отдръпват от нас. Защото човек, когато държи на себе си, той не се съгласява с всичко, което му се казва или го помолят: ще направиш ли това за мен? Аз не казвам да не си помагаме. Не, трябва да си помагаме, но помагайки на другите, ние се раздаваме. И когато се раздаваме, често хората свикват с това и започват да злоупотребяват с нашата добрина. Или доброта. Да. Когато започнем да сме автентични, всъщност започваме да държим на себе си и да отказваме и да казваме не. Научете се да казвате не. Не желая, не искам да ти помогна в този момент, не мога или не искам. Бъди ясен, бъди категоричен. Не искам. Нямам желание. Имам други планове. Ти не си ми фактор. Нали, когато държим на себе си, имаме едно такова мнение за себе си, че ние сме важните в живота. В крайна сметка, пука ли ти след това, какво ще кажат хората за тебе? Остави го този човек, той е такъв, дръпнат или с какъв. Не, той просто държи на себе си. Пука ли ти, реално наистина, грижа ли те какво ще кажат другите? Ти в крайна сметка заради другите ли живееш или заради теб самия? Тази автентичност, това е целенасочено. Защо искат още от ранна възраст да ни отдръпнат от себе си, от нашата истинска природа? Но преди да продължа по тази тема, ще кажа, че когато започнем да сме автентични и хората започнат да се отдръпват, ще останете с много малък кръг от наистина верни приятели и тогава ще разберете всъщност кои са ви приятели, кои всъщност наистина държат на вас, въпреки вашите лоши качества. В крайна сметка всички сме лицемери, думата бокуци е обидна, но ще го кажем. Всички сме лицемери и бокуци, но на различни нива и под различна форма. Дали го признавате или не,
Това всъщност показва колко сте емоционално културни или емоционално интелигентни. Автентичността ни е отнета още от ранна възраст. От ранна възраст ни учат, че всъщност трябва да зачитаме по-авторитетните лица, защото те са по-големи от нас, защото те са по-значими от нас. Да, ама не. Това се случва още от много ранна възраст, още от появата ни на този свят. Отделят ни от майките ни. Ти видял ли си някъде в природата някое животно да отделя малките си от децата? Не. И преди да кажеш, ама той човека е на топа на веригата, няма място за сравнение човек с животно, да си не веш не е лошо да избереш когато останеш такъв. Човекът далеч не е на топа на веригата и не е най-интелигентното същество. Вярвате или не, такова е. Още през 1920 година двама учени са решили да ни отделят от майките ни и да ни слагат в едно креватче отстрани, разбираш ли? Защото тяхната цел е била всъщност на подсъзнателно ниво да ни научат, че този живот сме сами и не трябва да разчитаме на никого. Дори на себе си, разбирате ли? Дори на нас самите. На нашата интуиция. На нашия вътрешен глас. На нашето по-висше аз, което, както казах, то винаги е там. От вас зависи дали го зачитате и прилагате. След като бъдем етикирани като готов продукт с акта ни за раждане и сме готови да бъдем работници, тя думата работник е също толкова силна като роб. Но, нали, живеем в модерни времена и обидно е да кажем на работниците си, ти ако си някой шеф, нали, имаш фирма, да, ще ги засегнеш като им кажеш, ей, роби такива, свършете това. Не, затова е тая дума работници. След това идва детската градина. Всъщност това май го обяснях в първото видео, но не влязох в детайли. В детската градина разни бабишкери ни учат как всъщност трябва да се държим. Различни ситуации, пред различни хора, високостоящи. Учат ни къде трябва да проявяваме уважение, къде не, как всъщност наистина трябва да се държим и всъщност да потискат свойството да изразяваме себе си. Може да имаш гледна точка. Не, запази го за себе си. Някой по-високо стоящ от тебе вече има мнението за тебе. И всъщност как да се случат някои неща. Та тия бабишкери ни учат и лелки, ни учат на поведение. Детската градина има играчки, има всичко, което децата биха желали, за да бъдат разсейвани и допамина им да е нагоре-надолу. И като се преберем вкъщи, и ако вкъщи нямаме тия играчки, мама и тати са длъжни да ни ги купят. Ама те наистина ли са длъжни? Не бе, дай му един лист хартия и химикал и виж какво ще сътвори. Не, чакай сега, тая тема, това видео не е за това. Ще направим друго видео за него. Това как всъщност не искат или ни държат далеч от себе си. Та свойството да сме автентични е също толкова важно, колкото интуицията и въображението. Защото трябва да държим първо на себе си, на нашите виждания, на нашето мнение. Какво е мнението за нас самите? А не мнението на останалите или на околните. Пак ще те попитам. Ти заради другите ли живееш или заради теб самия? Ако живееш заради другите, то това видео няма да ти е от полза. Ходи и угаждай на всички останали и след това се чудиш защо живота е несправедлив или защо те използват. След детската градина, тази автентичност, това свойство да изразяваме себе си, продължава да отсъства и в училище. Искаш да кажеш нещо, дигаш ръка. Имаш мнение по дадена тема. Не, нямаш право да го изразяваш, защото то е написано в учебника как е. Дори да си направил собственото проучване и да си осъзнал всъщност, че това, което пишат в учебниците е лъжа, нямаш правото. Ти си никой. Ти си ученик, ти си там да си учиш, ти си там да слушаш учителите. Не казвам, че да ходиш на училище е нещо лошо или вредно, но в крайна сметка оттам, от тези учебни заведения, излизаме като хора с много богата култура, която след време ще ни е нужна. Имам предвид дипломата и образованието, ако искаме да продължим да участваме в системата. Защо? Защото главно стоящите, шефовете, какви хора наемат? Те търсят отличници, хора с високи оценки. Защо? Защото тези оценки всъщност са показател, че ти си бил покорен и послушен в училище и си изпълнявал всичко, което ти кажат. Тош човек ни трябва. Ни трябва ония двойкаджия, защото двойкаджията всъщност е със собствено мнение и той е разбрал, че няма полза от училището, но въпреки това е успял в живота. Ако се огледате наоколо, ще видите, че повечето успешни лица всъщност нямат образование. Те просто са имали идеята за живота, как да се себе реализират и са
и са успяли без това образование. Без значение дали сте завършили университет. Между другото, и аз съм завършил. Няма значение. Но в крайна сметка, такива хора се търсят. Отличници. Покорни. Послушни. Цялата система, да, ще отделим време и за това и ще обясним системата колко е против нас. И как в момента, в който вие започнете да изразявате себе си и всъщност да разберете своя потенциал, вие спирате да се страхувате, вие спирате да се подчинявате на когото и да било, държите на себе си. Не е страха от провала, не е страха от болестта, от липсата на любов. Най-големият страх при хората, както казах, е чуждото мнение, какво ще кажат за другите. Аз съм сигурен, че поне веднъж ти се е случвало в живота да изпитваш една много силна емоция на радост. И искаш да изразиш, да изподелиш на хората. И в представата си, как си ти? Искаш да излезеш на улицата, да си свириш, да си танцуваш, да подскачаш от кеф. Обаче, нали живеем в цивилизована среда и общество, такива хора често ги етикират като луди. Да, и за да не бъдеш ти самия етикиран като луд, се държиш нормално, спокойно, нали? Не викаш, не крещиш от радост. Защото като започнем да се изразяваме всъщност себе си и нашите истински емоции, те не са удобни за някои хора. Знаете ли за кои хора не са удобни? За онези, които всъщност наистина не умеят да изразяват себе си. За онези, които съдят. Точно така. Онези хора, които съдят, те етикират. Всъщност, най-добрите хора, които могат да пазят тайна, са онези, които не съдят. А онези, които те приемат. Това са хората, които умеят да изразяват себе си. Това са хората, които са автентични. Те няма да те съдят, те ще те приемат такъв какъвто си. И ще останат при теб. Аз нарочно започнах с манифестацията първо. Защото е хубаво първо да разберем нашата собствена сила. Че ние всъщност сме творци и създатели в живота си. И ние сме движеща сила. Чрез нас, емоциите, въображението ни, мислите ни. И когато всичко това го съчетаем и комбинираме, това не се хареса на религиозните. Ставаме богове. Но преди да отхвърляш казаното от мене, чакай. Ще стане много дълго това видео. Религията затова е създадена. Нищо лошо против религиозните хора. Аз самия се казвам Богомил. И някой би казал, ти си богохулник, ти богохулстваш. Не, приятелю, просто между духовност и религия има огромно значение, огромна разлика. Та, когато всъщност осъзнаете силата си и всичко това, както казах, го комбинирате, вие се превръщате в създатели във вашия живот. А този Бог, за когото религията обяснява, той какъв е в тия свещени книги? Създател. И вие се превръщате в точно това, в създатели във вашия живот. Вие сте богове за себе си, не за останалите. Така както аз се приемам Бог в моя живот. И правя това, което аз поискам, а не това, което ми каже някой по-авторитетно лице или пък мама, татко или пък брат, сестра. Толкова с това видео. Следващото видео ще започнем наистина с още по-сериозни теми. Религия, система, правителства, кой управлява всъщност света, кои сме ние, откъде сме дошли и като за финални думи ще ви кажа така. През 2020 година, когато ни натресаха COVID-а, доста хора всъщност така се чукнаха в главите си и усетиха, че нещо не е както трябва. Пробуждането на човечеството започна през 2020 година. И със всяка изминала година хората ще се събуждат и ще виждат истината все повече и повече. Ти избираш, приятелю. Не аз. Аз само мога да ти споделя своето познание, но ти си човека, който ще избереш. Дали да останеш или да преминеш от другата страна. Но и за нея ще си поговорим. Чао!